Здравейте хора! Днес отново с Филип ще правим друго видео, защото това беше по-скучно. Ще играем на някакъв фалшификат на играта Exit 8, която играха Дани и Анди. Ама е някакъв фалшификат в Roblox. Защото те са го играли. Ако го играете, пишете в коментарите. Сега. Как да влеза при тебе? Не ми излиза. Чакай маничко да се излезне. Да излезне това е Join бутона. Айде, пусни си камерата, бе. Нямнет. Чакай. Нам. Я ти го изпей сега така. Така че не мога да дишам от това игра. Не. Играта не ми зарежда. Що просто аз не го напиша? Не знам, чакай. Е по-умно. Казва се DHE EX. Ето и. Влизай. О! Ето истинската е! Само че в Roblox. А не пише, да те пише ти още по-истинска. Как се каже това? Което те намираха аномалия. Аномалии! Хора, сега тук няма никаква аномалия. Ето ги те двамата! Стигай назад, бягай назад! Аномалия! Бягайте, хора! Къде търчиш, ма, брат? Накъде си отишъл? Пичове, аз не мога да влезна в играта за това. Е така, само ще седа до сами. Е така. Добре, тук нула! Отново нула, брат. Няма никаква аномалия. Отивай напред. Това е нормално. Така. Знам кои са аномалиите. Даже тук имаше една жена. Да, това е когато си гледал Анди Дайн от Анди Студио. Абонирайте се за тях. Има ли аномалия? Няма аномалия отново. Това е едно и също. Първо ниво! Ако има аномалия. Тук някъде имаше вода преди. Не, сега тук трябва да погледнем картините. Само Roblox. Назад, бягай назад. Аномалия! Чули звукът? Второ! Браво! Мога да се вижда. Няма никаква аномалия за сега. Ето тук даже течеше нещо черно. Така то си минава. Да, напред. Аре, набаче напред. Само, че много ме дразнеш. Там много ги дразнеше, че се връща назад. Това го нямаше тук. Аз помня, че беше там. Добре. Не, аномалия. Имаше едно тук. Той се премести от там. Назад има аномалия. Прав си. Казах ти. Да, то се премести от тук. Защо аномалия? Някой път може да се смени. Няма никаква аномалия. Yes. 5, окей. Трябва до 8 да си. Тук. Това беше тук. Да, ама няма нищо такова. Виж. Това наистина. И моето като истинско. Виж тук как става размазано, а тук като истинско.
Ара, чечи. Мисля, че няма. Чакай! Върни се назад! Още назад. Има трета врата! О, аномалия! Аномалия, бягай! 6-то. Може да се върнеш. Я върни. Как обърках играта. Обърнах я. Как я обърнах? Така. Трета врата. Не, така си беше. Йоу. Върни се. Гати! Ние сме най-яките хакери, брат. Така, Дани и Анди бяха много прости. А ние може просто... Опа, грешно ще се върна. Това е гол! Чакай, искам да го погледам. Си ходи по гащика си. Има аномалия, бягай! Аномалия! Много е трудна тая игра. Много. 8! Беше супер лесно. Но само може да има още едно. Thanks for playing. Благодаря. Play again. Не, ако натиснеш това, ще се върнеш, ще ми греша на играта. Добре, пичове, това беше видеото. Абонирайте се за мен, аз съм Филип Стоянов. Абонирайте се за... Той е черен циганин. Не са циганин, бета, пак. Добре, шегувам се. Той е черен катран. Добре, той е Самуил Йонков. Как да се казва? Как се казва YouTube профила? Той е Самуил Йонков и YouTube профила ти е? Пламена Йонкова. Добре, браво! Защото това на майка ми телефона, даже и на баща ми на 16 абоната. Добре, довиждане.